Предаването «Седмицата на екран» се излъчва със съдействието на Алкомет. Над 40 години устойчиво развитие, иновации и доверие. Уважаеми зрители, добър вечер! Точно в 18 часа на 7 април започва седмицата на екран. Аз съм Красимир Кънчев и благодаря, че отново сте заедно с нас в ефира на телевизия Шумен. Както всеки понеделник, така и днес предаването е за времето между 18 и 20 часа. Разликата е, че този понеделник ни сервира малко априлски сняг, но надявам се това не е развалило вашето настроение и сте в очакване за едно интересно предаване. Постарали сме се с екипа да бъде такова, затова настанете се удобно пред телевизионните си екрани. Ето и какво сме ви подготвили за днес. След малко ще разкрием завесите пред предстоящото първо издание на Панаир на професиите, организиран в партньорство между Шуменски технологичен институт, Община Шумен и професионалните гимназии от града, така че очаквайте интересен разговор след секунди тук в студиото. След централната емисия новини от 18:30 часа ще ви разкажем за Олимпиадата Знам и мога, която през тази година ще се проведе в Шумен. Това е ученическо състезание за деца от 4-ти клас и домакин ще бъде училище Илия Рашков-Блъсков, защото негова възпитаничка спечели последното издание, провело се в Пловдив. Коя е тя? Как го е спечелила? Каква е организацията? Ще видите в интервю след 18:30 часа. От днес телевизия Шумен започва излъчване на нов комедиен сериал. От 20 часа очаквайте първия епизод на сериалът "Крадецът на изкуство". Неговите автори и част от актьорският състав ще бъдат тук, за да ни разкажат малко повече за тази комедийна продукция, която ще наблюдаваме всеки понеделник от 20 часа в следващите 4 седмици в ефира на телевизия Шумен. Естествено, за финал рубриката "Култура и изкуство". Всичко това предстои. Затова започваме сега. Уважаеми зрители, сега в предаването "Седмицата на екран" втори епизод на един разговор, който започнахме преди 7 дни. А именно инициативата, която Шуменски технологичен институт поде и реализира вече под формата все още в организационен етап, но Панаир на професиите в Шумен, който ще се случи на 9 април. Сега за нов разговор по темата приветствам тук в студиото с заместник-кметът по образование и култура на Шумен Виктория Ковчазова. Здравейте! Здравейте! Директорът на професионалната гимназия по механотехника в Шумен. Здравейте, казва на Десислава Борисова. Здравейте! Благодаря, че сте тук, и на Владислав Генов, директор на Шуменски технологичен институт. Здравейте! Радвам се, че в тази компания ще можем още веднъж да обърнем внимание на детайлите, на всичко около инициативата, този път в малко по-различна гледна точка. В предишният ни разговор, уважаеми дами, обърнахме внимание малко на бизнеса, а сега ред е на нещо, без което няма как да просъществува нито едно общество и нито една инициатива, подобна на тази, която Панаир на професиите ще ни предложи, именно образованието. Позволете да почнем от там. Все пак, господин Генов, като инициатор и като водеща организация Шуменски технологичен институт, да презентираме отново идеята и инициативата с няколко думи, преди да разраснем нашия разговор. Разбира се, чувствайте се свободни да се намесите по всяко едно време. Надявам се, ще бъдем отново полезни на нашата аудитория. Господин Генов, съвсем малко остава до старта на Панаир на професиите. Какво ще види аудиторията? Каква е целта? Целта на това, което правим под наименованието Панаир на професиите, е да срещнем деца в 6 и 7 клас, респективно техните родители, на деца, на които им предстои прием в 7 клас, да се срещнат с професионалните гимназии в нашия град, както и с представители на бизнеса, на индустрията, за да чуят от първо лице какви са условията, при които в днешно време бизнесът и индустрията работи, какво предлага индустрията в град Шумен. Също така, за да може тя да съществува, са и нужни образовани хора, да кажа, не само обаче с образование, но и с експертиза, с квалификация, професионалисти,
които могат да получат своето професионално образование в съществуващите професионални гимназии в нашия град. И това е продължение на каузата, зад която сме застанали, да направим реално работеща връзката между бизнеса, науката, образованието и сплотение също така и с местното управление, за което отново благодаря, че от миналата година така се включват активно в процесите в нашия град и то с действия. Да, изключително важно. Радвам се, че панаир на професиите реално ще е именно тази нишка, която свързва всички тези компоненти на едно, надяваме се, работещо и добре функциониращо общество, каквото искаме да бъде шуменското и всички заедно се стремим да бъде такова, за което адмирации на гимназията и на община Шумен, разбира се, за това, че съдействате и сте част от тази инициатива. 9 април, танцовална зала на Младежки дом. Точно. Само да кажем на уважаемите зрители. 16:30. 16:30 да заповядат родители, ученици, за да се срещнете от първо лице с всички, които са част от панаир на професиите. Дами, съжалявам, че ви пренебрегнахме в началото и дадахме думата на господин Генов, но ето сега е момента да кажем защо професионалната гимназия Христо Ботев е част от инициативата, какви ползи може да извлече системата на образованието, една такава гимназия като вашата, госпожо Борисова, от инициативата. Тази инициатива ще е от полза не само на нашата гимназия, въобще на всички професионални гимназии, които са на територията на община Шумен. На това са 4 професионални гимназии. Всяка една от тях с възможностите за обучение на ученици в различни сфери и покриват различни нужди на бизнеса. Благодаря от името на колегите за тази възможност да представим какви специалности предлагаме и какво обучение се извършва в нашите училища. Под каква форма ще го направите? Защото и това е важно, нали така? Подготвили сме за всяка една гимназия е осигурено, благодарение на организаторите, благодаря на община Шумен също за тази възможност, ни е осигурено място, в което можем да представим част от нашите професии, от нещата, които са изработили нашите ученици. Подготвили сме, разбира се, и презентация, не можем да минем и без нея, но нека да оставим и част от нещата като изненада. Че ще може да го видим и пипнем с очите си това, което вие произвеждате не просто като знание от образователния процес, а и като нещо реално, което е от полза, да речем, за бизнеса и за дадена професия. Като умения, които придобиват вашите възпитаници. Разбира се, ще се постараем да покажем тези неща, които учениците придобиват по време на обучението в нашето училище, по време на практиките, на практическото обучение, което се провежда. Ще се постараем да представим начина на обучение в професионалните гимназии, защото в тези гимназии едно се осъществява обучение по общообразователните предмети, които са еднакви за всички гимназии. При нас се осъществява и практическо обучение, което в повечето от часовете се осъществява в реална работна среда. Тук последните години държавата отчита необходимостта от професионалното обучение и от необходимостта от все повече подготвени кадри. И в тази посока се реализират много програми и проекти в подкрепа на професионалното обучение и образование, в които всички гимназии на територията на община Шумен сме се включили, така че да можем да подпомагаме в най-голяма степен образованието. Има една част така от това образование, което тук последните години навлиза и за която много малко от родителите и от учениците са чували и знаят. Възможността за дуално обучение или това е обучение чрез работа в реална работна среда. Можем вече да се похвалим, че в област Шумен ще завърши първия випуск, който се обучава по тази програма в нашето училище и в още едно, което не е на територията на област Шумен, но да, вече имаме традиции в този начин на обучение. Хубаво е родителите да знаят и за тази възможност, защото тя дава много практическа насоченост и възможности за учениците за реализация. Анализирайки позитивите и негативите, разбира се, негативите са тези, че наистина имат дефицит, че реалната ситуация в страната, в Шумен е такава, че професионални кадри в действителност липсват. И господин Генов много добре го знае това, а и предният ни разговор стана ясно. Позитива е, че
професионалните гимназии в Шумен имат този потенциал да бъдат в близко бъдеще и в настоящето наистина стратегическите институции в системата на образованието, които да задоволят този негатив. Какво по-хубаво от това, госпожа Ковчазова? А и общинска администрация в ръка за ръка с бизнеса, с организаторите, с учебните институции да подпомогнем този процес да се случва. Защо община Шумен подкрепя панаир на професиите? Благодаря ви за въпроса. Когато първоначално разбрах, че бизнеса и че Шуменски технологичен институт искат среща с мен, останах приятно изненадана, че те направо дойдоха с готова програма. Те инициираха този панаир на професиите с ясното съзнание, че ние тук на наша територия си имаме 5 професионални гимназии, които подготвят ученици с изключително добри професионални качества и възможности, необходими за бизнеса, който е на територията на община Шумен. Не сме се поколебали в никакъв случай да подкрепим тази инициатива, защото ние като администрация и разбира се кмета застава също за тази инициатива, професор Христо Христов, ние сме наясно, че бизнес, образование, община Шумен трябва да вървят ръка за ръка. И какво по-хубаво от това? Една страхотна инициатива на бизнеса, подкрепена от професионалните гимназии, подкрепена от община Шумен, да се реализира още следващата седмица. Такава инициатива не е правена. Това е пилотен проект, панаирът на професиите. Нека наистина да привлечем колкото се може повече ученици, разбира се, техните родители, а защо не пък и обществеността да дойде и да види работата на нашите фирми, обучението в нашите професионални гимназии, всички заедно, целият град да бъдем заедно на това изключително добро събитие. Дано наистина повече хора да се запалят, чисто от любопитство, за да им се открехнат още няколко върти за това какво е Шумен, от какво има нужда нашия град и какви са възможностите да бъдат задоволявани потребностите и да прогресираме всички заедно. Професионалните гимназии в момента наистина са в една такава малко особена ситуация, но имате ли и пряк контакт с бизнеса под някаква форма или наистина сега с панаир на професиите ще можете на 100% да сте в симбиоза? Нашето училище има традиции по отношение на взаимодействието с бизнеса. Работим пряко и в тясна връзка с тях, защото няма как обучението в училище да се осъществява без тях, особено когато се осъществява обучение в дуална форма на обучение. Така че ние имаме традиции в това отношение, но този форум ще ни даде възможност да покаже връзката между професионалните гимназии, професионалното обучение и след това възможността за реализация на тези ученици, които решат и се доверят на обучението в професионална гимназия. Ще видят възможностите, които се откриват пред тях и колко по-добре е, когато с някакви практически умения си търсиш работа и намираш съответно реализация. И не си от нулата, имаш някаква вече реална подготовка. Може да търсим устойчивост на панаир на професиите, господин Генов, в бъдеще? Да, това е идеята. Под каква форма? Аз вярвам, че ще се получи така устойчивост. Защо? Защото проблема с кадрите с експертиза датира от 14, 20, 25 години, да не кажа назад. Естествено е, ако искаме да получим нещо различно, да не правим едно и също. Нашата цел е, изхождайки от проблемите, да изкараме на светло проблемите, които са пречка пред това наистина професионалните гимназии да произвеждат необходимите за бизнеса кадри, защото той не може да съществува без кадри. Да седнем и да застанем от едната страна на масата и да започнем да ги решаваме в единство. Това е най-важното. И проблемите са в две посоки. Едната посока е насочена към родителите и децата. Какво имам предвид? Много често родителите
се влияят от мнения в групи, от различни други мнения, а не получават информация от първа ръка, от професионалните гимназии, какво те предлагат. Тема, да. За съжаление е така, но за да излекуваме, трябва да... Да, така е, така. Това, което ние предлагаме, е те да чуят от първа ръка, срещайки се с ръководството на професионалните гимназии, срещайки се с ученици, които учат сега там, участват не само в задължителната форма и в извънкласни форми, да чуят от първо лице какви са условията там, какво предлагат самите училища, каква е тяхната материално-техническа база и възможностите за реализация, също така и с бизнеса, откъдето пък могат да бъдат посъветвани, ако им харесват условията в една или друга компания, към къде да насочат децата си. И другата посока е в посока по-скоро той мисли и държавна политика, но ето това, което говорим, дуална форма, професионални гимназии, бих казал, това са различни думички на нещо. Въпросът е да направим нещо работещо. И какъв е проблема? Стажа, който се предлага от средните училища на техните ученици в нормалната професионална форма е около 2 седмици, ако не бъркам. Това е към учебна бизнеса. програма за ученици, които са в дневна форма, 2 седмици в края на... Което е абсолютно недостатъчно за някой да усвои някаква професия за около 2 седмици. Следващото, което така е въведено, което е добро, така нареченото дуално образование, там има възможности за повечко като времетраене за обучение, където наистина човек би придобил умения. И ето тук е и местото и на местната власт. Местната власт има и поглед на това как трябва да се развива региона, каква индустрия има, съответно как образованието да отговаря на тези нужди. Съответно, те имат комуникация пък съответно с държавната власт и разбира се на место, каквото можем, те знаят съответните законови инструменти, рамки, в които това може да стане. И дори преди да сме оправили системата, защото ние сме далеч от мисълта, че ще оправим като цяло образователната система и връзката с това, но да покажем един добър модел как в рамките на закона с инструментите, с които общината разполага, местната власт и възможностите на бизнеса и на училищата, как може да направим този модел работещ, той да произвежда резултат. Амбициозна задача, но да, началото е поставено, да се надяваме, че ще се случи. Община Шумен е в такава ситуация, че тя съответно може да бъде и потребител на ползите от планиране на професиите в бъдеще, защото като една огромна администрация с всичките структури също има нужда от кадри, нали така, госпожо? Разбира се, да. И точно това е и нашата идея. Ние също да погледнем и да се ориентираме. Да се надяваме, че ще се случим и всички заедно на 9 април от 16:30 до 20 часа в танцовалната зала на Младежки дом, да се докоснем до планиране на професиите, да се докоснем до вас, до образованието, до институциите, до администрацията, за да може наистина да има така един път, който младите хора могат да подемат в живота си и да им даде перспектива за бъдеще като добри професионалисти в нашия град. Се надяваме, че това ще се случи. Адмирации за всички, които сте част от тази инициатива. И ние като медии ще изпълняваме нашата роля да популяризираме, да коментираме, да говориме. И се надяваме, че, както и сега го направихме, засегнахме и някои болни теми, засегнахме и позитивите, а и чисто като организационен порядък, това, което ще се случи в планиране на професиите. И се надяваме и следващи такива издания Шуменски технологичен институт, като една амбициозна организация, да генерират и да могат да се случват за ползата на цялата шуменска общественост. Стараем се и вярваме с Божията помощ това ще се случи и с помощта на всички, разбира се, като едно тяло. Така е. Благодаря ви, че отделихте от натварен си график за това интервю и до скоро, до 9 април. До скоро. Благодаря много на Виктория Ковчазова, на Десислава Борисова и на Владислав Генов за това участие в седмицата на екран. Разбрахте на 9 април панер на професиите в Младежки дом. Заповядайте. А сега седмицата на екран продължава с други теми.